Здравейте, мили хора! Намирам се пред сградата на Българския парламент и не на празно. В това видео ще става въпрос за политика и граматика. Макар че август, политиката и граматиката са неща, които не могат да се избегнат. Те са абсолютно задължителни в нашия живот, практикуват се по всяко време на годината, така че макар че август можем да говорим за политика и граматика. Също за това видео ще става въпрос за това как трима български политици, трима топ политици в България използват българската граматика или не я използват. Така. Въпроса дали педантично трябва да следваме правилата на български език е въпрос, който ще коментирам в края на това видео или може би в друго видео, но сега започвам с фактите. Първия политик, с който ще се занимая, е президента Радев. Другите двама ще бъдат, след малко ще видите. Така, президента Радев и пълният член на българския език. За тези, които са забравили уроците от училище, пълният член на български език звучи така. Президентът, парламентът, Европейският съюз, българският народ. Така, и това, пълният член на български език, касае само мъжки род. Правилото е много ясно указано в нормата на български език. Пълният член на български език се ползва само тогава, когато съществителното от мъжки род, било президент или парламент, или който да е мъж, или което и да е съществително от мъжки род, примерно паметник, аз съм тук пред парламента срещу паметника на цар Освободител, така всички тези думи се използват пълен член само в една единствена ситуация, ако те играят ролята на подлог в изречението. Какво е подлог? Това е вършителът на действието. Подлог в изречението. Много лесно се разпознава, ако заместите думата с местоимението той. Кой подписва указ? Президентът подписва указ. Или президентът не подписва указ. Кой заседава? Парламентът заседава. Или парламентът не заседава. Европейският съюз праща директиви или подписва нещо и така нататък, или взима решения. Това е пълен член. Във всички останали ситуации в български език, във всички останали ситуации, правилото е много ясно, във всички останали ситуации не е правилно да се използва пълен член. Тоест, в един израз като в Европейският съюз или от Европейският съюз или в Българският парламент, това не са правилни изрази. Това не е правилна употреба на български език. Сега аз смея да твърдя, че през последните години, откакто господин президента Радев е президент на Република България, се чуват в неговите речи и изрази като тези, които току-що споменах. Това лесно може да се провери, разбира се. И още една тенденция забелязвам. Забелязвам, че доста журналисти започват да използват все повече и в това повече пълният член там, където не трябва. Не може да го използвате, примерно, в парламента. Това е неправилно, защото в случая парламента не играе роля на подлог. То е мястото. Къде? Отговаря на въпроса къде. Много лесен тест, казахме. Може би президентът Радев не е длъжен да знае правилата на български език, но аз съм сигурен, че той има съветници, извинете, съветници по всякакви въпроси. И ако и тези съветници не са много наясно с правилата на български език, тогава започваме да се задаваме въпроси. Не мога да бъда сигурна дали тази употреба на пълния член на български език на много места, където не е оказана, е случайна или не е случайна, при президента говоря. Ако не е случайна, ако това е някакъв вид държавна политика, също бихме могли да се задаваме въпроси. Сега тук може да се спекулира, но няма да отиваме по-нататък. Още веднъж да напомня, пълният член в български език се използва, пише се най-задължително в писане. При изговор не винаги се изговаря, защото приговорен, защото няма време и хората не винаги го изговарят, разбира се, но и там не може да се докаже лесно, ако го няма, но ако го има, се чува. Така че казахме, използва се само когато съществителното от мъжки род е подлог в изречението. Парламентът заседава. Така, минавам на следващия политик, с чиято граматика искам да ви занимая, и това е господин Бойко Борисов. При него ще става въпрос за използването на глаголите в български език. Сега, в български език има три групи глаголи и глаголи, които завършат на ам, от рода на имам, искам, обичам, отивам, пътувам и така нататък, са в трета група. И се спрягат така. Спрягат. Имам, имаш, имаме. Обичам, обичаш, обичаме. Това е. Просто ясно. В другите две групи, т.е. всички останали глаголи, т.е. глаголите, които завършват на а или на я, от рода на живея, пея, правя, работя и така нататък, тези глаголи, тези, които завършват на а и на я, т.е. не завършват на ам, те се спрягат по друг начин, подобен, но друг. Правя, правиш, правим, а не правиме.
Живея, живеем, не живеем. Сега, аз съм правила собствени проучвания, неофициални, разбира се. Питала съм поне стотина души мои курсисти, мои ученици в разстояние на годините, в течение на годините, дали ползват, правиме, отиваме, ходиме, защото това все повече и повече придобива гражданственост. Все повече и повече се чува, все повече и повече хора го употребяват. Така че питала съм, както казахме, стотина души мои курсисти, образовани българи, възрастни хора. Някои от тях в годините, някои от тях казват, не, това не е правило, не го ползвам. Други казват, ами ползвам го, що да не го ползвам. Ползвам го само с приятели или на работа, казват други, но не го ползвам на официални места и така нататък. Сега, с времето, казахме, тези форми започнаха все повече да се използват. И се използват, те се идентифицират по-скоро с така говор на човек, който е кул, който иска така да звучи, да е симпатяга. Това е образа на градския тип, на градския симпатяга, на човека, който е така готин. Въобще е кул и така, леко поведение, сериозно леко поведение, шармантно. И това приляга до голяма степен, смятам, на така пиар образа, имиджа, който гради господин или е изградил вече господин Борисов. Той го ползва. Скоро чух в парламента по новините една госпожа критикуваше останалите депутати, че не ползват именно тази форма правилно, формата, за която стана въпрос преди малко. Така че искам да кажа, че аз мисля да правя това видео много-много отдавна по този повод, но самата госпожа, струва ми се, няма да коментирам по-нататък. Така. За господин Бойко Борисов казахме, отиваме при граматиката на господин Кирил Петков. Така, господин Кирил Петков, който е сравнително скоро в българската политика, е тук от друга страна. Той е прекарал доста години, доколкото знам, в англоговоряща страна. Завършил е, доколкото знам, Харвард. И вероятно говори, със сигурност говори свободен английски. В много скоро, така деца вика overnight, както се казва на английски, деца вика за една вечер, много скоро изведнъж се появи в български език формата животи. Сега, в нашия език ние казваме живот. Не казваме живот и тази форма като че ли не се ползваше доскоро, но много често, започва много да се ползва напоследък. В английски език има нещо, което се нарича съгласуване по брой. Тоест не може да кажете пътниците моля да си покажат паспорта. Пътниците си показват паспортите. Казва се the lives and deaths of many people. Животите и смъртите на много хора. Но това е английски език. В български език ние не казваме животите на много хора, казваме живота на много хора. Сега, от известно време обаче това се налага все повече и все повече и повече. Снощи го чух пак в новините на БНТ. И ми се струва, че това, като че ли със сигурност несъзнателно, до голяма степен го въведе господин Кирил Петков. Без, разбира се, да обвинявам някого в нещо и без, разбира се, да смятам, че това е нещо грешно. Смятам, че много журналисти започват да го следват и много хора. И сега тук е мястото, може би, да коментираме до каква степен е важно да сме така правилни, да следваме стандарта в български език. Български език има ясно указани правила. Едно нещо или е правилно, или не е правилно. Понякога има дублетни форми. Това също обаче е ясно. Дори когато става въпрос за изключение, там също има правила, повярвайте. Така че в този ред на мисли много е лесно да се провери кое е правилно и кое е неправилно. При английски е малко по-друго. Освен това, в нашия език, когато едно правило се сменя, има езикова реформа. По отношение на пълния член, по отношение на и на спрежението на глаголите реформа няма. Сега, по отношение на множествено число на животи, там малко по-мътна материя, множествено число дали би имало животи и дали има норма и правило за това, не мога да кажа. И така, това, което искам да кажа е, да, правилата на български език означава, че ние сме образовани. Да, от грешка до грешка има разлика и не, аз не съм педант. Особено когато работя с чужденци от цял свят, на които преподавам български, аз искам моите курсисти да придобият все пак някакво самочувствие, да говорят някакъв език, да се справят, така да са в състояние да се справят с амбианса наоколо с български език, ако живеят в България особено. Но в никакъв случай не съм педант. От друга страна обаче, когато човек е на позиция,
когато е политик и когато дава пример, когато това, което го прави или говори, се чува от толкова много хора и влияе на толкова много българи, на милиони българи, в такива случаи може би е важно човек да обърне повече внимание на граматиката и да си изясни нещата, и когато казва нещо, най-малкото го казва съзнателно, да поеме тази отговорност. Защото това наистина влияе на всички нас. И, извинете, правилата на един език са като законите в една държава. Ако няма закони, ще настъпи, знаем, безобразие, хаос, и ние не искаме това. Ако няма правила в един език, ще настъпи още по-голям хаос, ще настъпи нещо немислимо. Ние няма да можем да се разбираме. Така че, разбира се, от грешка до грешка има разлика, всички правим грешки, но когато тези са, това са recurrent mistakes, както се казва на английски, т.е. повторяеми грешки, когато това се чува, когато нещо е извън нормата, когато не е по правилата на езика, то се чува доста често или от време на време все пак прави впечатление. И така, пожелавам на господа политиците успех. Пожелавам така да ръководя държавата правилно и тогава ще им простим всякакви езикови грешки. Но ако нещо не ни харесва, разбира се, ние сме абсолютно така критични към това, което правят, към това, което говорят. Пожелавам на всички здраве и щастие, разбира се. И общо дето си пожелавам и успех, и ново правителство, и така държавата да върви напред. Благодаря ви, че гледате, и още веднъж, така с риск да бъда досадна, в никакъв случай не говоря за грешки, за неправилност, или не твърдя, че някой непременно влияе, така че нещото ние да използваме неправилно българска граматика. Не, не казвам това. Просто давам пример за това как политиците използват понякога граматиката и как тя влияе на всички, това влияе на всички нас. Благодаря ви, че гледате, и поздрави от София!